Първа стъпка. Сложила съм 50 грама квас, 50 грама вода и 50 грама брашно. И днес ще замеся около 500 грама брашно. Това е първата стъпка, която трябва да направим. Получава се гъста кашичка. Колкото е по-гъсто, толкова по-дълго време издържа в пик. И месим, когато е в пик. Това в нашия случай ще се случи около обяд. Получава се ето такава гъста кашичка. Това ни е закваската. Това ще го прехвърля в чист буркан и го оставям за около 3-4-5 часа, в зависимост от температурата на стаята. Трябва да отрои обема си и да се получат балончета. Ето така изглежда кваса, когато съм го прехвърлила в буркана за втасване. Захраних кваса към 8:30, сега е 1. Той се е вдигнал максимално, даже леко е спаднал и сега ще замеся тестото. Сега съм измерила 500 грама брашно, от които 350 грама са бяло брашно и 150 грама типово, и съм измерила 70% хидратация, което означава, че водата е 350 грама и по точните сметки 20% квас е 100 грама, но аз сложих 90 грама, за да не ми превтаса тестото, утре ако го изтърва. Изсипвам всичко в миксера и започвам да меся, като пускам на първа скорост. Това е важно да е на бавна скорост, за да може да се развие глутена. Сега на първото смесване не е задължително да се меси прекалено дълго. Идеята е съставките само да се смесят и се оставя да престои от половин час до час и половина, 2, но аз по принцип нямам много време да го чакам и затова изчаквам само половин час след това първото смесване. Сега моят миксер е на степен 1. Може евентуално на 2, но не се меси на бърза скорост, за да може да се развиват тези връзките на глутена. Може да се наложи да се добави още малко вода, но това се преценя в движение. Така добавих още малко вода, някъде около 30 грама, и сега го оставям половин час да си почине. След това пак меся и пак оставям да почине и накрая на третото месене добавям солта. Добавих 2 лъжички кафени сол и сега разбърквам за последно. След това ще го прибера за няколко часа в хладилника, защото навънка е много топло и няма да го изкарам на терасата. И след това ще го оформям. Сега пристъпваме към оформянето на хлебчетата. Ще оформя 2 хлебчета, едно кръгло, което утре ще изпека под капак в тенджера, и едно правоъгълно, което ще изпека утре свободно. Ще ги пека двете едновременно и ще ги пъхна заедно във фурната. Значи слагаме хартия за печене в формите, за да не ни залепи. Това е тестото, което сега ще оформя. Стояло е около 2 часа на терасата. Не знам колко е температурата, не е удвоило много обема си. От това количество ще направя 2 хлебчета. Това са моите хлебчета, едно кръгло и едно правоъгълно. Това тесто не съм го разтягала, не съм го сгъвала, просто го оформих и сега ще го преместя в формите. Ето така са във формите и тези форми ги покривам в турбичка ги слагам и ги слагам в хладилника и пека утре сутринта. Днес ще изпечем нашите хлебчета. Слагам тенджерата, чугуне на тенджера в фурната. Пускам фурната на максимална температура с вентилатор на 250 градуса и след като загрее ще сложа хлебчетата. Ето така изглеждат хлебчетата преди да ги сложа в фурната. Сложих ги във фурната 20 минути на 250 градуса, после намалявам фурната
на 200 градуса, даже може по-малко от 200, за още около 15 минути. Печенето трябва да е най-лесната работа от производството. Ето това е готовия резултат. Кръгото хлебче пекох в чугунената тенджера. На мен лично този избухналия, който пеках свободно, повече ме харесва. Не съм им правила разрези. Надявам се, че ще са вкусни. Мекички са.